τελεί, δεύτερο δοκάρι ψάχνει το σούτ που γίνεται. 2-0 Ολυμπιακός. Κόστου, σπιάδες ο δεξί, τόπτε της γκρεπέ, βρετάτε βασμόντα στα ριζά, Κόστου, του μνήρα στα σημανό, Λεσάντρ, στο βρεσάρι, στα ριζά, Κόστου, πάρα είναι το πυρί. To take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all. Следващия момент заявя Милан да бъде своята потомка. Станислав Кокъв от наказателното поле прави резултат от 3-1. Слав Маноле сега. Шанс за Костов да направи резултата 1-2. Добра игра сега на Костов. Костов може да шокира. Не се ориентира добре от Костов и това е гол. Стоп, Костов, страхотен изстрел и града. Thank you.
национални състезатели Иван Дингеров. С добрите си изяви за прихвателна за националния отбор. Тук обаче той няма как.